с любезната подкрепа на Яйца и птици Зора АД, село Томчево. Най-големият производител на яйца за консумация в България. Здравейте, приятели и читатели на блога mgergov.com. Аз съм Мартин Гергов и темата, по която ще си говорим днес, е как да си направим вкусни, ама много-много вкусни яйчица. Именно за тази цел аз съм излезнал тук сред природата. Часът е може би някъде около 17:30 и аз избрах едно невероятно красиво местенце сред една река, чието име, честно казано, не знам, но се намира в близост до град Ивайловград. Тук аз дойдох и приготвих своите три ястия с по 5 яйца. Първото ястие, само не дали са изтинали вече, да, поистинали са. Първото ястие е ето това ястие, което изглежда изключително, то всъщност всичките изглеждат много вкусни, още е горещо. Та, първото ястие, което съм си приготвил, е с 5 яйца, целите с жълтъка, домати, половин домат съм нарязал на парчета, около 100 грама сирене съм сложил, риган и сол на вкус. Следващото ястие е ето това ястие, и това е ястието ми с 5 яйца и 100 грама телешка кайма. Изключително лесно се приготвя и то. Както предното, е необходимо да имате едно глинено гювече, за да може да издържа на високата температура. Най-отдолу съм сложил, на дъното на гювечето съм сложил едно тънко кюфте от телешка кайма, чисто телешко филе. След това съм сложил 3 яйца, след това още едно такова кюфте, след което 2 яйца и още едно кюфте отгоре. Изключително лесно се приготвят ястията. Сега ще ви покажа и третото ми ястие, което направих. Ето го и него. То представлява гъби с яйца. Нарязах 3-4 гъби, сложих ново 5 яйца, добавих и кромит лук и моркови. Честно казано, от трите се колебая с кое започна първо да вкуса и да кажа какъв е вкуса им, защото честно казано за първи път ще ям такова ястие. За първи път си правя такива невероятни манджички благодарение на моите любезни партньори, които ми помогнаха за моята мисия и без които нямаше да се осъществи 30 яйца на ден, а именно Зора, т.е. компанията Зора, в момента не ми е до имената на компаниите, но компанията се казва Яйца и птици Зора АД, село Дончево. Човек от толкова много вкусоти направо забравя за какво е дошъл тук. Та, хапвам първо от моето първо ястие. И това е ястието ми с домати, сирене и яйца. Сега ще го пробвам. Невероятно вкусно, без майтап, няма лъжа, няма измама. За всеки случай бях взел още една вилица, ако случайно някой срещна по пътя, да го поканя да дойде и той да хапне с мен, но никога не срещнах по пътя. Но за всеки случай бях си взел още една вилица. Да. Ястието е невероятно вкусно. По този начин, когато си приготвите храната, първо ще се чувствате много презаредени. Защо?
Защото тук въздухът е изключително чист, психически разпускате и си хапвате вкусна храна. Е как човек да не си спазва своята диета, в кавички казано, ако си прави толкова вкусни манджички. Сега опитвам от втората моя манджичка, която е гъби с лук и яйца, естествено. Така, хапваме от гъбките с яйца. Добре. Много вкусно бе. Наистина е много вкусно. Пробайте и това ястие с гъбите. Невероятно вкусно. Всъщност на края на моята серия, всъщност това е последната част от 30-дневната ми мисия, 30 яйца на ден по 30 яйца. Тоест 30 яйца на ден за 30 дни. Та в края на серията ми ще споделя и коя манджичка поставям на първо място, ако мога естествено да сложа едната на първо, другата на второ или на трето. Но ще видим какво ще се включи сега. Ще се случи сега, хапвам и от моята трета манджичка, която си направих, която е с телешка кайма, чисто телешко филе и 5 яйца. Да хапнем и от тази вкусотия, да видим дали съм и тук майстор. Мирише много вкусно, просто няма как да не съм и тук майстор. Ето, хапваме. Вкусна вкустика. Много вкусно, наистина много вкусно. Невероятно вкусно. Уважаеми зрители на моя YouTube канал и читатели на блога ми mangerov.com, какво да ви кажа? Коя манджа да поставя на първо място от трите? Честно казано, поставям и трите на първо място. Не виждам как мога да поставя някой от тях на второ или трето място, защото първо, ястията са супер вкусни, богати са на белтъчини. Едно такова ястие съдържа, ето се направим една проста сметка, 5 яйца по 7 грама, 35 грама белтъчини. Плюс, още съм добавил и кайма, 100 грама в едното, която съдържа около 20 грама белтъчини. Стават около 50 грама и отгоре белтъчини на всяко ястие. Другото има сирене. Да, само това, с което е с гъбите, има по-малко белтъчини, т.е. то съдържа 35 грама белтъчини, защото гъбите не съдържат белтъчини или съдържат някакви много минимални количества. Така че, както предполагам, вече сте разбрали, че да се храним здравословно е възможно и когато не разполагаме с кой знае колко големи бюджети за храна, защото една голяма част от средствата на повечето хора отиват за храна и поради една или друга причина хората не се хранят правилно, като се оправдават, че нямат достатъчно пари и се взимат за деня две банички и една супа, а всъщност за тези пари, които дават за две банички и една супа, примерно, или салатка някаква, преспокойно могат да си направят ето едни такива манджички, които стават много лесно. Специално аз ги направих трите, ги нарязах и ги поставих в гилчетата за около, има няма 15 минутки, след което може да запалите един огън насред гората, да има доста жар, поставите отгоре фолио върху гювечето или капачета, ако има. Специално на тези гювечета аз не можах да открия капачета и затова използвах фолио, но много по-добре ще стане, ако сложите отгоре капачета. Ако пък не ви се ходи в гората, тогава ги поставете в фурната на 200-250 градуса по Целзий и печете.
3 такива гювечета ще ви стигнат със сигурност за целия ден, пак в зависимост от килограмите, но направени по този начин, 3-те гювечета съдържат около 150 грама белтъчини, което не са никак малко. Никак малко не са белтъчините в тези вкусни манджички. И може да си ги разделите на 6 хранения. 3 гювечета на 6 хранения, вкусно, здравословно. И какво да ви кажа повече? Бон апетит! Хранете се правилно на 3 часа. Спортувайте, ако не всеки ден, то поне през ден. Започнете деня си рано сутрин. Не с кафе, а с крос от поне 5 км. Докато тичате, тогава вече може да си пиете и кафенцето. След работа, примерно вечерта, отбийте се и до фитнес залата, тренирайте по една мускулна група на ден и ще видите колко по-добре ще се чувствате и физически, и психически. Аз продължавам с моята вечеря, защото, както обясних, в момента е сигурно вече станал към 6 часа и ще си изям едното гювече. Подхванал съм това с доматите, защото домати отдавна не съм ял и много ми харесват домати с сирене и като добавим и яйце. И става вкусно, вкусно, невероятно. Благодаря ви и до нови срещи! С любезната подкрепа на Яйца и Птици Зора АД, село Тончево. Най-големият производител на яйца за консумация в България.